Опа! Я го направят, никакъв ще не. Ох гад. Ох гад. Ох гад. Добре, вие ще оцелите ли нещо? For fuck's sake. Ти моя и лампата... Оле, това е някакво животно, човек. Това аз за Марк съм се. Ева тия маймуни в Африка там, нали ги знаеш? Ей, го взе... Но е, тъй като стане. Аз така ме Сигурно месна. би- So... Some special kind of animal. Да, бе, те са добри, го туши. Играят с бързъркър всяко една кери, защото съм мъж. Си. Маймуна мисля, че го установихме това вече. Аре, мерси от се играта. Да, мерси. Благодаря ти. Вие се пемате само мене, само. Не, че тролех малко, няма.